Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една от най-желаните поредици в моят канал, а именно Напредците. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате да гледате възможно най-скоро следващият епизод на играта, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега да започваме! Както ви казах, ще разуча в интернет какво се случва, когато еволюирам. И разбрах, че стават много яки неща. Нека си изберем 4 умения, които да се запазят в следващото поколение. Едното ще бъде това да се прехвърлям нещата от едната в другата ръка. Това да хвърлям предмети докато се движа. Това да мога да бягам от опасности по-бързо. И ето това тук. След което можем да преминем към следващото поколение. Така, да видим. Като цяло сме длъжни да имаме детенце. Предполагам сега някой от маймуните ще изчезне от този свят. Нека видим. Олеле, мале. Години по-късно. О, да. Имаме една жертвичка. Малките дали са пораснали? Ами, мисля, че да. Вече нямам деца, което значи, че в момента сме с някое младо маймунче. Също така, мисля, че физиономите им се промениха лекичко. Сега, ако си легна и отново се върнем тук. Опала. И ако отидем на еволюция, сега ми дава да еволюирам, така че нека го направим. Да видим с колко години сме напреднали. 24 000 години. Мале, окей. Всичките ачивменти, които съм отключвал, в момента ми дават допълнителни години. Оле-ле! Доколко ли ще ги намалим? В момента сме на 9 милиона и 800 хиляди. 34 хиляди ми даде за това, че съм се научил да си остря оръжията. Маре, представяте ли си? Ехе, той има да ми дава още колко много. За всяко нещо, което откривам, реално ми дава. Представяте ли си колко време отнело на маймуните да се научат тези неща? Да, аз го направих в 3 епизода май. Еха. Охо. Почти 500 000 години развитие сме претърпяли. Реално трябваше да го направя това нещо по-рано, но тъй като аз се страхувах и затова не посмях да го направя. 688 000 години напред. Еха. И една смърт намалява ми 25 000 години. Нямаше как, то не зависи от мен. 3 раждания, 15 000 години напред. Окей. Не е толкова зле положението. Уля-ля, започваме с анимация. What? Мястото, на което живея, се е променило. Реално е същото, но просто изглежда по различен начин. Ето това се страхувах аз в началото. Но пък това е част от играта, така че все някога щеше да стане. О, тук си имаме нещо като ваничка. Това изглежда яко. Добре, да пинем вода. Надявам се да бъде прясна. И трябва да си легна да спя. Доста от нещата в момента не са ми включени. Дайте да събера няколко такива и да си направя едно легло. Хайде, маймуно, подскачи, подскачи отгоре. Готово. Имаме си легло вече. Нека поспим. Я да видим какво ще сънуваме сега. Вече трябва да имаме по-интересни сънища. Уля-ля. Добре. Добро утро. А, спим заедно. Окей. В момента съм с мъжка маймуна. Трябва да се прехвърля към женска. И сега трябва да се погрижим да се получи двойка и да си направим още деца. Това отляво, тези три точици,
Мисля, че са децата, които можем да имаме. И реално те са неродени бебета. Така. А! Охлюв! Я дайте да го изям. Защо не? Ето така. Папай, папай. Защото сега ще трябва да раждаш. Лягаме. И... нека го викнем. Забелязвате ли, че... Абе, и той яде охлюв. Ей, гад, аз те чакам деца да правим, ти охлюви ще ми ядеш. Абе, върни се, бе, ей! Къде ми избяга този бастун? А, чакай, ти ли си, бе, приятел? Да, ти си, окей. Давай да правим деца. Ще стане ли работата? Ми не стана. Направам още веднъж. Нещо не го бива този маймун. Защо така, бе, приятел? Ми, не става с тебе. Явно нещо не ти е вред. Е, това тук ма е мъжки. Чакай, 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 чакай да те видя. А, да. Страхотно. Нека пробваме с него. Ай, пичела тук, бе! А, така. А, но той с този пич не става. Дали пък проблема не е в женската? Нека пробваме с някоя друга женска. Ето тази, например. Така, двойката е сформирана. Ела тука сега. Да се позабавляваме в леглото. Опала. Трябват ми деца. Те са най-важните. Без тях няма смисъл да играя. Готово! Раждай! Сега детето ми ще бъде научено и ще има уменията, които преди това съм развил, тези четирите. Преди реално да направим еволюцията. Та, затова ми трябват бебетата, защото те са си направо научени. И след това, когато се разхождам с тях, ще придобивам нови умения, които ще може да се запазят за следващите бебета. И по този начин само ще трупаме и ще трупаме опит. И вече най-последните бебета реално ще могат всичко. Но тогава има адски много време. Я го вижте какво е откачено. От малко се е побъркало. Къде тръгнаме, приятел? Качихме си го на гърба. Сега е време да разгледаме света. Така. Реално тези неща вече са ни познати, защото и преди това сме ги срещали. Което е супер. В момента пак съм до водопада, само че мисля, че сме слязли надолу. И да, бях прав. Тези двете точици, които останаха от лявата страна, са двете бебета, които мога да имам. А това оранжевкото е малкото бебенце. Мога да пробвам и нещата с миризмите. Колкото да натрупам някакъв опит. What? Чакайте малко. Какво е това? Нова миризма? Може би нова храна? Трябва да проверя, няма как. Така, ето така на дървото. Опаля, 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 опаля. Добре, това е ябълка, ако не се лъжа. Нека проверим. Не е ябълка. Нещо по-голямо. Манго! Ууу, чудесно! Колко вкусно само! Минавам през тези паяжини. Тук имаме гъби, които мога да взема и да разуча. То се вижда, че са гъбите, но нищо. Нека ги пробвам, не знам дали са отровни. Да! Отровни са! Помощ! Лошо ми е! Не! Защо ми трябваше да го правя? Сега не знам къде има кокоси, за да се излекувам. Детето ми стана свидетел на нещо брутално. А, когато пия вода, ефектът се губи по-бързо. Окей, ще знам вече. Пи! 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 Айде, готови сме. Ух! Като нов съм! Погледнете, вече мога и да тичам! Е толкова яко! What? Какъв беше този скок?
Уау! Реално върху тези палми няма нищо. Тук мога да се крия. Това е нещо ново. Ама аз няма смея да сляза там. Абе, питона живее твърде близо до мен. Не мислите ли? Малко ме притеснява. Все още мога да се катеря, което е яко. Ах, още един питон! Още един питон! Бягай! Бягай! Не! Значи... Няма да идвам на тази страна. Абсурд! Още повече докато съм с малкото. Нека си продължим напред. И да не гледаме назад. Преди това да си взема пръчка обаче. И естествено да си я наострим. Камъни тук някъде трябваше да има. Тези са такива за повдигане. Окей. Направо можем да го повдигнем. Хайде. Опала. Какво е това? Чакай малко. Това са гъби. О, не. Няма шанс! Няма шанс просто! Съжалявам, но аз вече с гъби не се занимавам. Сега, кажи ми, че това е някакъв нов вид камък и не знам. Какво го душиш? Да! Басалт. Окей. Нека си наострим пръчката с него. Добре. Готови сме. Ох, дайте по-бързо да ходим, защото започва да се стъмва. Което никак не ми харесва. В момента би трябвало зоните да са абсолютно същите. Просто аз се намирам долу. И реално не е нужно да се катеря нагоре, за да си отивам до базата. Което е хем яко, хем не чак толкова. Защото по този начин животните, които ме нападат, по-лесно ще могат да стигат до мен. Тези ги вдигнаха и така просто за опит, а не за друго. Вау. Окей, това е същата зона. Просто отново трябва да я отключа, мисля. И... Опа, ето така. Малко ме е страх да ходя по земята. Тук не се знае какво ще излезе. Хайде. Добре, мога ли от тук да го отключа? Да, идеално. The Little Swamp. Добре. Не е със същото наименование. Тези звуци не ми харесват. Оглеждам се за някакви животни, но не виждам какво е това там. Мога да се крия, окей. Ами това долу. Да преминем към миризмите. Ей така просто да натрупаме опит. Тук долу предполагам ще имаме нещо ново. Как си знаех само. Така. Нека проверим. Внимателно. Внимателно. Това е под мен. Но... Не знам по каква причина не ми дава да го изследвам. Може би трябва да си оставя пръчката. Нека го направя тук. Да опитам. Ау. Това е просто застояла вода. Нищо ново. Добре, бързо да си вземем пръчката. Не трябва да оставам беззащитен. Набързо, докато съм на земята, да се огледаме и да отключим още неща. Аз мисля, че ние преди живеехме ето там горе. Я да фокусирам какво е това. Ах. Не помня как се казваше, но... Но там имаме нещо друго. Опаля. Я да го запомним, това изглежда близо. Имаме ли време да стигнем до там? Нека опитаме. Хайде, маймунке! Ще покорим света с теб! А, котенце! Я да го прогоним! Къш от тука, котио! Къш, бе! Аз съм сам в момента. Май няма да стане работата. Добре, да се опитам да сляза по-надолу. Разкарай се, бе! Добре, трябваше да избягам по този начин, иначе... Ай... Застудя.
Заваля дъжд. Ах, лошо. Много лошо. Много, много лошо. Хвани се! Еми, не успях да се хвана. Бързо, бързо да се връщам. О, не, змия! Огромен питон! Тя все още не ме е видяла. Но... това не значи, че съм в безопасност. О, не! Защо светът е толкова гаден? Ох, я вижте къде скачих! Добре. Мисля, че ще се измъкна. Абе, ние в момента там май нямаме сушина обаче. Което не е никак хубаво. О, зурката маймунка. Спокойно, това направих с баща ти. И на него му щупих всичките крайници. Не се притеснявай. Хайде, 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 хайде. Реално мога да си направя базата в пещерата. Не мисля, че змиите биха били чак толкова нагли, че да влязат в пещерата. Пък знам ли ги. О, как накуцвам. А, всъщност то отгоре има лотаван. Окей. О, здравейте, приятели, къде сте? Те всички май спят. Лягаме да спим. Ох. Спря дъждът. Чудно. Уууу. Това изглеждаше все едно се бия с змия. Опаля. Отключихме две нови неща. Не мога да ги развия, нали? О, да. Макар и доста далечна връзка ще я свържа. Хайде, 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 хайде. Йес! Мога да викам приятелици от по-далеч. Което е яко. Трябва ни още опит. Само с толкова не можем да направим нищо вече. Знаете ли, че аз някъде си оставих обаче пръчката тук? Ех, сериозно ли трябва да си правя нова пръчка? Това дето най-го мразя. Ох, ужасно. Аз накрая ще стана майстор на тия пръчки. Правим пръчки за няколко човека и отиваме през пещерата да гоним онази змия. Мисля, че две маймуни ще бъдат напълно достатъчни. Така, тази е готова. Пич, заповядай. Не камъка! Другото. Стой сега. Давам пръчката. Аз през това време искам да пия вода обаче. Хайде пий. Всички останали да направят същото. Този дето е с пръчката, няма да може обаче. Сега да вземем още една пръчка да направим за себе си. И... не бе. Остави го това нещо. Вземи пръчка. А така. Мисля, че ни се отключи много нещо с пръчките. Не съм сигурен. Така, оставям камъка. Вземам си това в ръката и той пич би трябвало да ме следва, нали? Да. Идеален си, приятелю. Айде, идвай с мен сега да гоним унази змия. Добре. Ето я змията. Така. Ще се опитам да я заобиколя, естествено. Не мисли ли скула по опасният път? Да. То защото тук няма змия, нали? Не, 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 не. Бягай, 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 бягай! Гад, не! Разкарай се! Разкарай се! Добре. Мисля, че го прогонихме това питон. Пич. Чакай. Давам ти това. Оооо! Виждам някакви пилета отгоре. Не! Не! Мале хора! Гадната змия мина покрай нас точно! Аз изнуих да викам. Брат, бързо да бягаме. Брат, хайде! Хайде, бягай!
Това е много недружелюбна част. Ето, тук реално... Абе, аз се сещам кое е това място! Оне котка. Оне котка. Оне котка. Къде отиде? Приятелю! Ще ми изведе маймуната. Браточка. Няма какво да направя срещу този тигър. Малчо, не трябваше да ставаш свидетел на това. Чакай, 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 чакай. Оплаших се, оплаших се. Какво стана? Не мога да спра да се движа. И преди така стана. Ох. Това тука... не знам дали си заслужаваше. Мога да го включа от тук, окей. Мале, как блика кръв от мен. Оле-ле. Реално в момента съм точно до този водопад. Въпросът е, че след като аз еволюирах, забравих някои неща. И в момента просто трябва да си ги припомня. А маймуната ми обаче е много жестоко ранена. Чакай! Добре, това не знам дали го видяхте. Абе, брат! Не ме оцели. Аз не знам къде мога да намеря файбър, за да се превържа. А, там горе има някаква маймуна. What? Братов, попреш там горе, бе. Окей, явно ти си измъкнал. Но аз не съм се. Ах. И това нещо е точно до базата ми. Чакайте да се върнем поне в нея. Защо ли си мисля, че ще умра? И приятелчето ми е много зле обаче. Мали, изнемогвам. О, не! О, не! Това нещо дойде в базата ми. Ай, сега стана много лошо. Брат! Не! Моля ти се, разкарай се! Бягайте! Бягайте! Чакайте, чакайте, чакайте! Насам! Насам! Бързо! Махайте се от тук! О, боже мой! Какво се случи днес, хора? В момента мъкна всички маймуни. И рискувам адски много с това. Това там какво е? Хей! Файбър! Реално ще мога да се превържа. Добре, ето файбър. Файбър намерихме. Чудесно. Айде всички да се превържат. За първи път маймуна умря. Има и змия долу. Хора? Не знам. Нека се прехвърлим на това дърво. Добре, че поне змиите не могат да се катерят по дърветата тук. Че ако можеха това... Край, край. Не се щупих нищо. Не мога да повярвам. Ей, там горе искам да се кача. Какво пречи да се заселя ето тук? Не знам. В смисъл, изглежда ми безопасно място. Не мога да взема от тези листенца. Ами от тези? Не, от тях не мога да взема. Ах. Ето тук, ето тук, ето тук, ето тук мога да се скрия. Ето го мястото! Не мога да повярвам. Малко почивка. Какво ще сънувам? Мъртвият си приятел ли?
змии и разни други простотии. О! Мога по две прътки да нося вече? Каква идея само. Само, че това ще стане следващия път. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!